Здравейте, уважаеми зрители на Неудобен дебат. Предаването, в което всеки има мнение, но никой не говори открито. Аз съм Кирката и съм вашия водещ. При нас са Явката и Преси, нашите първи гости, но преди това, преди да им дам думата, ще ви обясня и правилата. Има трима участника, водещ и двама гости. Те ще трябва да говорят на тема, която аз ще задам. Всеки епизод ще има различна тема. Първата тема се нарича фантазии и реалност. Говорим ли достатъчно открито за секс? Вие какво мислите? Това е първия въпрос, който ще ви задам. Дали говорим достатъчно открито? Да. Ами, не знам, може би не много, защото все пак е нещо по-интимно, по-лично. И много хора не обичат да говорят за това. Според мен пък доста се говори напоследък в социалните мрежи и цяло социалното пространство за подобни теми, понеже това е трендинга. OnlyFans, кой кого харесва, как да се покаже колко е гол. Да. И това като цяло се и търси в хората. Така че според мен се говори доста за секс в днешно време. Факт. Сега, започваме с въпросите. Задавам ви въпроси, аз ще се включвам от време на време в вашия разговор, но като цяло всичко е съсредоточено върху вас. Аз съм трети човек, аз съм неутрален. Това е нашето По шоу някое вече. мнение. Това е вашето шоу вече. Yeah. Аз съм само за красота, така ще го кажа. Така, започваме с първия въпрос, ще го задам към тебе. Слушам. Според теб, какви сексуални фантазии са приемливи за обсъждане и кои са табу? Моля. Не знам как да отговоря на този въпрос. Чакай сега, трябва малко да го помисля. Кои сексуални фантазии, какво са? Са приемливи за обсъждане и кои са табу? Направо закопа. Да, наистина ме закупа, аз не знам. Сексуална фантазия. Ами, Може би тия, които са по-кинки. да. Какво значи кинки? Не знаеш какво означава кинки. Това е примерно нещо, което е сексуална твоя мечта или представа, Мгм. което много ти харесва, обаче за другите би било много странно. Мгм. Примерно кинки е да си по време на секс с чорапи. Ма да ти кефи такова. Да. Ми не знам, може би е някакво приемливо са някакви фантазии от сорта на, че някои момичета харесва да спят с много по-възрастни мъже или с много не знам. Да, това не се по-богати. говори, това силно не се говори. Да, или има такива, които пък обичат с много по-малки. Тук някакви намеци усещам. че се Не, просто го обръщам, в смисъл, от една страна и от другата страна. И някакви примери би ли дала? За кой? За какво? И за двете? Примери с хора? Да, абсолютно. Не, примери Не. с хора не познавам такива. Просто знам, че това са някакви нормални, нали, които са приемли. Сега табу... А това не е ли неприемливото? Приемливо от сорта на, че може да се говори. В смисъл, че ако го кажеш на някой, той ще е окей, смисъл. Окей, харесва да спиш с по-възрастни мъже, смисъл, супер. Ако си на 18, нали, Това е по-скоро нормално. Табу според мен. Така ли? Някой 18 годишен с 50 годишен. Да, тогава да. Ето това е да си по-възрастен. Да. Това да е на 25, примерно, е окей. Да. Не знам, табу тогава какви са. Добре, ето това Приемливи е... тогава какви са, не знам. Това е, според тебе, кои са приемливи? Аз това питам. Това беше За въпросът. мен това бяха приемливи, така че не са. Не знам. Тук Тя имате- просто е широко скорена, не знам, очевидно. Имате малко разногласия, ми се струва. Добре, да ти, кое смяташ, че е по-окей? Това по-малък с по-голям? В смисъл, момичето да е по-малко, мъжа да е по-голям или обратното? Според мен е по-добре мъжът да е по-голям, но не много по-голям. В смисъл някакви 5 години по-голям е нормално. 5 би казал, че е окей. Да. Сега, според мен е по-странно, ако е по-малък от жената, но пак е някакво добре. В смисъл, защото момчета наистина се развиват по-бавно. Мгм. Сега, нали... Може да има мами ишус. 18... добре. Сега, примерно, някакъв 18 годишен с... Примерно, 35 годишен не е окей. Защото съвсем различни възгледи имат. Пак не съвсем говорим различни за неща. някакви конкретни хора. Не говорим. Сега, не е окей, примерно, 30 годишен с... С колко? Ама аз Шестнадесет. защо минахме на това? Защо минахме реално на тази тема? Да, аз го казах, нали? Аз съм Да, виновна. Добре, да. минаваме на нещо друго. Добре, Друга. следващ въпрос. Окей, разбрахме ви. Така.
Сега въпрос към двамата, но първо ще го задам към тебе. Какво мислиш, като става въпрос за секс, какво най-често те спира да говориш за своите сексуални фантазии и желания? Мен? Да. Мен нищо не ме спира. Аз съм много открит човек. Мога да си говоря за всичко. То, Но се има нещо, което те спира. какво да ме спира? Алкохол? Дали ще- Няма да Дали говоря ще, толкова. виждаш, дали ще е партньора, с който си, дали ще е средата, в все която едно. си, или... Не да говориш за своите, смисъл да говориш за своите сексуални такива Да, мечти с партньора си по време на секса. да, точно така. Тук това е типичното, както при всеки те е страх, нали, ако му кажеш някакво много кинки или някакво много извратено нещо, че после ще стане, ще си тръгне. Ще станеш и си тръгне. Това не е лошото, което може да стане. Добре, Какво а може да защо? стане? Добре, а според тебе защо някой би станал и си тръгнал? Мисля, толкова ли темата за секс е табу за днешното поколение? Това не е, че е табу, по-скоро мога да не откликне на твоите представи за хубав секс, да я знам. Добре, ти какво мислиш? Не, че се е случвало, нали? Аз съм смисъл, не мога толкова да говоря за такива неща, защото... Гледай сега, много по-нормално е момче да говори, колкото момиче за такива неща, защото ако седнеш с едно момиче, примерно на маса, и тя започне да говори за момчета, с които е спала и някакви такива неща, не е много яко, да знам, не е много окей. Чай сега се обърна. Така че аз не съм толкова открита, не бих тръгнала да говоря толкова много за... Както примерно той. Твой въпрос беше да си говори за секса, в смисъл за нейните мечти по време на секс или на маса? Не, пак ще ви задам той въпроса. каза на маса. Пак ще ви задам въпроса. Когато става въпрос за секс, какво най-често ви спира да споделяте своите желания и фантазии? С кого обаче? С партньор. Какво ни спира човека, може би? Това е, да. Ако някакъв човек, ако не се чувстваш добре да говориш пред този човек за тези неща, значи това те спира. Човека, който седи срещу тебе. Според мен, не знам. Но това пък може би означава, че това не е човека за тебе. Да. Факти, да. Съгласен съм много с вас. Да, трябва те да спира? говориш открито с човек. Човека, който е за тебе, трябва да можеш да говориш открито с него за тези неща. Абсолютно. То ако не е с него, с кого? Да. Стигаме до заключението, че човекът е спирачката да говорите за това. Да. Партньор от Според среща, мен да. Добре. Така, следващия ми въпрос. Кое е по-важно за вас в една връзка? Физическата химия или откритото общуване? Общуването. Може би. Не, и двете. То едното идва с другото. Да, точно. Ама общуването, защото общуването може да оправи, може би, химията. Но пък ако я няма химията, пък колкото и да си говориш с този човек, това се тая. Не знам, и двете. По-скоро химията. Да, химията. Ама пък много бързо така ще... Ще изчезне, Да. ще се изчерпа. Да, според мен. По-скоро, може по-хубав въпрос ще кое е по-важно в началото? Да има повече химия или да има повече разговори? Да, според мен в началото в химията е по-важно. Да, за стартиране на разговори. Да. Макар че на мен ми се е случвало и примерно, като си говоря с някой човек и го опозная, тогава да стават някакви неща, докато в началото да нямам нищо към него. То винаги е различно, нали? Има си Да. някакви перспективи. При тебе как е? При мен моето мнение Кирка. по въпроса, това е най-важното е химията. Ако няма химия, няма нищо. Дори да можеш да общуваш с човека много, много спокойно, много плавно, много такова. Ако няма химия, няма нищо. Нито ще последва секс, нито ще последва целувки. Не знам, най-добрият пример, който мога да ви го опиша е представете си, че пред вас седи най-умният човек на света, обаче е толкова, да кажем, фати, че не мога да го гледате просто. Може да е най-умният, но Чакай малко, нямате химията никакво- не е толкова Не. как изглеждаш, ами то е тотално различно нещо. когато имаш... Да, добре, ти ако... Примерно, много негри се кефат на дебели момичета. Там има много химия. То привличането е много относително. В смисъл, аз мога да съм привлечена от един тип човек, друго момиче, може да това момче въобще да не я кефи. Да. Така че, да, не е до външния вид. В смисъл, да, това е много персонал. Но си прав за това, че наистина може би химията е една от най-важните. Даже може би Поне в най-важната. началото. Не знам, вие 100% сте чували, че по принцип си падат по
дебелите. Аха. Но тук в България, тук говорим за България. Тук в България е друго Окей. обществото. Тоест, искаш да кажеш, че в България не се приемат дебелите? Аз съм на това мнение, да. Поне аз това съм забелязал. Знаеш, че сега ще има много интересно предаване по BTV или Нова, а там отслабни. Да, ще има, Наистина? да, ще има такова предаване. Дебели пичове ще тичат. И не само. Не, според мен, аз съм на мнение, че не е здравословно. В смисъл, ако ти си с наднормално тегло, по-добре направи нещо за това, защото не е някакво. Абсолютно, да. И... Лошото е, че в момента обществото се опитва да го наложи като малко като гей райтовете. В смисъл, ти ако си дебел си едно напълно окей. Даже Да. си една идея над всички останали, защото, нали? Да. Защото се приемаш такъв какъвто си. Абсолютно, да. Да. И не си комплексиран. М, Все едно, това да си дебел е вече начин, по който да покажеш, че си над нещата. да. Факти. Следващия ми въпрос към вас е свързан с по-предния въпрос. Как реагират партньорите ви, когато говорите за сексуални желания? Как са реагирали? Как са реагирали хората, с които сте били? Ами опитвали са се да ги приемат и да ги променят, ако е някаква критика. Ако... Да ги променят. Еми да, защото ако е някаква критика, ако нещо не те кефи, каквото правите, и го казваш на този човек и той се опитва да направи нещо друго. Не, той по-скоро Предполагам. те пита дали си изпълнявали твоите желания. В смисъл от към някакви фантазии. Така ли? Това ли питаш? Дали са ме... Аха. Примерно, Да. ако си искала да бъдеш, да играете лошо и добро ченгей. Ама аз нямам такива фантазии. Аз за нормален, имам нормални Какво за тебе е възгледи нормално? към това нещо. В смисъл за мен е нормален секс, какво? Нямам такива някакви фантазии извратени. Примерно, не знам, някакви такива работи от сорта на, както ти кажа, чорапи, и да е по-голям, да е по-малък и такива неща. Смисъл, гледам просто самата интимност, смисъл, нямам някакви... Че тебе е важна връзката, не толкова действието. Да, точно. Аз, примерно, ако го правиш с човек, който наистина много обичаш, е много по-различно, отколкото е така колкото за спорта. For the intercourse. Да. за спорт. Да. Ти, Авка? Я пак повтори въпрос. Какво ме караш сега пак да го чета? Си водещ, как ги знаеш наизуст? Аз като ти задам въпрос, ти трябва да го знаеш. А. Как реагират хората, когато споделяш с тях сексуалните ти фантазии и желания? Зависи от човека, нали? Ама някои се кефат, други не се кефат. Повечето пъти реално хората не си казват, ако не се кефат, просто да го заобиколят. Пък ако се кефат, нали, очевидно. Юраш на магарето. Да, не знам, много зависи от човека. И обстоятелството, дали си пиян, дали Да, между другото, не да. си пиян. Ако си пиян, нали, доста по-лесно стават някакви фантазии. Да. Те даже не е нужно да си ги казваш, те сами се осъществяват. Подбуждаш даже някакви нови. Имаш ли някоя история, която си отворен да разкажеш? История? Аз съм разказал някакви истории на моя подкаст. Каква история искаш? История свързана с това, с фантазия, която ти се осъществила пияна. Да питам. По-ще си говорим сега. Над 18. Над 18. Слагаме, служете режисьора да сложи точка 18, благодаря. Записваме. Да, я знам. Чак фантазия. Але, ще продължим, после ще се върнем на този въпрос. Добре. За нещо по-така. Добре. Адекватно да кажеш. Следващия ми въпрос е, съществува ли разлика между фантазиите и реалността? И ако да, каква е тя? Първо започваме с теб. Не го разбирам този въпрос. Съществува ли разлика между реалността и фантазиите? И ако да, каква? Ма това не е релевантно за нея. Тя ти казва, че няма фантазии. Да. Наистина. Дори фантазиите... Всеки човек има фантазии. Това е просто... Няма как да няма. Твоите са малко по-нормални, но ги имаш. Няма как да ги нямаш просто. После искам да направим кинки тест. В интернет има такива. Ми е интересно колко ще изкараш. Добре. Да, точно за фантазии такъв. Добре. Ама как така дали има разлика между реалността и фантазия? Разбира се, че има разлика. Нещо, което си представила. защото Каквото не и винаги, да е. си представяш, може да стане така, както си го представя. Откъде знам? Може би това е разликата. По-скоро дали се е сблъсквала с нещо подобно. Да е искала нещо да се случи като фантазия, а пък реалността да е била да се Съвсем пробва, друга. обаче да влезе примерно погрешно.
Цялата фантазия. Да, и това е вариант. Явка ти. При мен повечето ми фантазии са били докато съм бил много наждребен. Мисля, тежко пиян. И реалността с фантазията доста се разминава повечето пъти. Да, По един точно. или друг начин. Ама това е било заради странични фактори. Може би ако съм си изпълнявал някакви фантазии докато съм бил трезвен, ще трябва да е по-различно, не знам. Но специално поне при мен не е това ситуацията. Ай, стига с тези фантазии, да е Доста някакъв друг добър въпрос. отговор, доста добър. Не, това е темата, при няма тебе, как. Чакай, я тебе малко те поразпитаме. Твоите фантазии как са? Моите фантазии, верно. моите фантазии, значи... Моите фантазии, Явка, са много. Много? Прекалено много, да. Или казва, че са кинки? Да. Добре, сподели някоя твоя кинки фантазия. Кинки фантазия, ми... Може би... Как ти го обясна сега? Не, че после ние не мога да отговаряме. Ти не можеш да Не, отговаряш. то човек трябва да се замисли. Нека се върнем на този въпрос след малко. Добре, така Ще ще си питам, задам. ти понеже си с дългогодишна... Не си дългогодишна връзка, но имаш Имал гадже. съм, да, имал съм и преди, да. Не, Да. вярвам, ти всичките ти връзки са много къси. Колко ти е средната връзка? Средно аритметично по 4 месеца. Това е... За мен това е малко, Окей. бро. Но сега съм във връзка, моля ви се, не иде да му участвате сега. Добре. Само последен въпрос към тебе. Аз вече съм водещия за следващата една минута. За тебе, ако твоето гадже не откликне на твоите кинкове, понеже ти каза, че имаш много кинкове и такива фантазии, би ли казал, че това за тебе е брейк дил? Определено не. Това, че партньорът до тебе не може да изпълни дадена твоя фантазия, това определено не е повод за брейкъп и така нататък. Окей. Ама би ли е бутал, така, до последно? Определено трябва да се говори по тази тема. В смисъл, Тоест- трябва да не трябва. Ще напираш. Ще се напира, да, в смисъл, да. Ще ги кажеш фантазиите и Ако тя да ги искаш да бъде изпълнява. зайче, до последно ще кажеш. Айде да облечи го днес като костюм. Не всеки ден, но да. в смисъл, да. Occasionally. Occasion, да, точно така. А добре, ти като си имал толкова много фантазии, изпълнявали ли са ти ги до сега? Може би 2 от тях. Те колко са? 3. Сега са около 5. Ага. За сега са 2 от тях са изпълнени. Ще видим нататък какво това е става. много. Ако 5 фантазии или ако 5 приятелки? 5 фантазии. 5 фантазии. 2 от тях са изпълнени. Добре. Сега, следващия ми въпрос е. Съществува ли разлика между фантазиите на мъжете и жените и ако да, какви са те? Започваме с теб, Явка. Аз не бих разделил като фантазии спрямо пола. То е по-скоро спрямо характера. Да. Защото тя в едната фантазия винаги има женски и мъжки. Не винаги, но повечето пъти има женски и мъжки пол. Да. Зависи от прайда. Но по-скоро по характер би ги разделил, не знам. Да. Защото... Да, не знам. Ти? Да, и аз така. Защото сега, примерно, може някой момиче да има малко по-такива фантазии, които са типични за момчетата. Така че... Ма те пак ще включат и момчето и момичето. Да. Да. Те по-скоро Така, са до според мен характера не на са до момичето. пола, да. Точно. И аз така мисля. Какво подразбираш ти? В смисъл, обоснови се. Подразбирам. За мен има разлика. Защото мъжете ние сме много по-извъртени, така да ти кажа. Разкрепостени. И разкрепостени и извъртени. Окей. Докато момичетата, те са малко по-спокойни, по-лежерни, по-стеснени, да. Не в този смисъл. Но определено са доста по-свитички. Така ще го кажа. Те са по-нежния пол най-малко. По-нежния пол, да. Така че те определено имат много по-малко фантазии, отколкото ние мъжете. Много Съгласен ли по-малко си с... фантазии. Много Да, по-малко? бе, съгласен, аз буквално преди малко ти го казах. Да, ето, Аз живия си пример. Така че... Живия пример. Не Да. умрели ми живия. Пак Сега, зависи, брат. Не знам. много зависи. В смисъл, това Примерно, е... Всичките OnlyFans-ърки, мога да ти гарантирам, че са мега извратени. Да.
Всичките OnlyFansърки? Да. Добре, аз знам, че ти си канил OnlyFansърки. Добре, ти OnlyFans- задава ли си им такива въпроси? OnlyFansъри? Да, OnlyFans. до OnlyFans не съм стигнал още. OnlyFans, добре, По-трудни са за мен. добре, нищо. Имаш си мъжка фигура от OnlyFans. Какво по темата можеш да кажеш, което сте си споделяли? Първо отивайте да гледате на Поджаната подкаст. Задължително. Задължително, за да видите малко повече по темата, но като цяло, брат, те като за начало са си мъже и са си по-разкрепостени, както ти преди малко спомена. Ама да, със сигурност не ги спира нищо, смисъл. Доста въображение влагат. Добре, според вас не е ли, колкото да е, как да кажа, не срамно, ами не знам каква дума да използвам, за да не обидя, но не е ли колкото е зле за да си OnlyFansърка, толкова да е зле да си OnlyFansър? Ами, даже е по-зле да си мъж OnlyFans. Да, точно ще да кажа, Да. защото те критикуват момичетата, ама за момче е по-зле да е OnlyFansър. Да, защото момичетата е Защото- по-общо приятел да ги виждаме голи. Особено в социалното пространство. А защо да, е така? защото- Защо е така? Защо е прието да виждаме повече момичета голи, отколкото мъже? Защото от край време се води, че мъжа някакси, ако го виждаш гол, се води по-така гнусно, може би. По-гнусно и нелицеприятно, доколкото жените, а и като цяло, защото мъжете са по-мръсния пол. Те Точно това, което казах преди малко, да. По-адекватно е да видиш, да кажем, мъж, който е майстор, нали, да е мръсен такова, обаче това може да е секси за някой, но сигурно не е лицеприятно да го гледаш гол. Обаче е окей да е мръсен мъжа. И не знам дали ме разбирате. Горе-долу. Горе-долу, да. Доколкото жената е доста кофти, ако е мръсна. В смисъл, чисто физически, ако не е поддържана. Доколкото, да. И е много не знам, прието може би да виждаш една чиста, спретната жена, като преси. Благодаря. Да, и която да се показва в интернет. А през повечето време мъжете, като се показват в интернет, са по-такива мъгляви, мъжки. Феромоните там. Следващия ми въпрос е... Okay, Next one. Следващия ми въпрос е какво мислите? Не, няма да го знам така. Според вас има ли разлика между фантазиите, които ни показват в порното, някой да го цензурира, и реалния живот? И къде е разликата? Със сигурност в порното е доста по-така надуто, може би, на стероиди всичко, за да може да ти изпълнява всичките твои мечти и желания, доколкото в истинския живот това трудно може да се постигне. Да, но те реално го правят в истински живот, но как точно? Но е сценирано. Сценирано е, да не говорим, че жените почват с силикон, с някакви допълнителни тунинги по тях, мъжете включително също. Всичко е доста така в един баланс е едно организирано. И сигурно си има доста големи разминания между реалността и порното. Ти? Аз искам само да кажа, че не съм гледала почти ниво порно, така че не мога да кажа. Това е за TikTok. Отива за TikTok, да. Добре. Ама какво? Не гледаш порно? Не. Само си въобразяваш. В смисъл, въображението ти е твоята сила. Не бе, какво да си въобразявам? Гледам там някакви сериали, това е. Порно. Тумач. Да си губа времето, за какво? А четеш ли такива мокри романи, или как се казва? Не. Не. Ама еквивалента на сериалите на мокрите. Да. Примерно Дневницата на вампира. Това трябва ти много... Дневници на вампира, какво? Да. Там какво толкова има? Сексуално. Не знам, не съм го гледал, но знам, че много хора, така, жени, особено по-малки. Защото двама мъже се бият за една жена. Да, има някакви хостели, доколкото знам. Да. Някакъв такъв романтичен сериал. Има, да. Гледала си го, нали? Да. Гледала съм само първи сезон. И кой ти любимия сериал? Любимия ми сериал е Prison Break. Дали? Аз сега го почвам да го гледам. Наистина? Да. Аз съм на първи сезон още. Ама много ме кефа и затова си го гледам много. Веднага те е гръбна. Да. Яко. Да, последен ми въпрос и приключваме, защото времето напредна много. Кажи. Последен ми Да, много въпрос. е по-интересен. Не, той е направо... Най-тъпия. Не, той сигурно е най-тъпия, но да. Да, нещо да завърши. Затъпи ги всичките зрители. Коментирайте между другото долу в коментарите какво мислите относно всеки един въпрос. Да. И какви въпроси бихте желали да чуете в следващия клип. Да. Как бихте реагирали, ако вашият партньор ви каже някаква много извратена, много табу фантазия, която иска от вас да изпълните?
Кажи за теб първо един пример за табу фантазия. Какъв е? Табу. Да. Може би малко някои фетиши влизат в темата му. Окей. Като започнем с... знаеш какво е златния душ? Окей. Това е много темата. Това за мен въобще не трябва да се коментира. Ама такива. Лично за мене. Не ме кефи. Не трябва да се коментира. Ти ме питаш кои са темите табу за мен. Те могат да са табу, ама пак могат да кефят, не знам. Не, въобще. Това с... има... Не знам как се казва точно, но... Нали знаеш гаг рефлекса, брат? И понякога този гаг рефлекс отива на горното ниво и това много хора го възприемат като фетиш, което... На горното ниво, в смисъл, какво просто да се задушава? Не, Да се защото чока. директно да... Повърне. Да. Окей. Да, така че това за мен са прекалено... Има хора, които се кефат да им повръщат на... Да. И аз бях шокиран. За мен това са много големи теми табу. През ти била ли си такива момчета, които да те карат някакви подобни неща? Не. Слава богу. Не съм. Как би реагирала, ако ти кажа, искам да ми си повръщаш? Да, ето това е. Си. Повече няма да ме видиш. Не сме заедно вече. Какви сте работи аз? Няма да се кефа да правя нещо, като не... Мисля, няма да правя нещо, като не ме кефи. А някога насилвали ли сте да правиш нещо, което не те е харесало? Не. Била си Аз съм винаги много с джентълмени. такава... Да. Била си винаги с джентълмени. Аз съм много така, ако ми каже нещо, което... Да направя нещо, което той иска, но аз не искам, аз няма да го направя. Окей. Ма не ти се е случвало? Не ти се е случвало? Един път. Един път? Ама не нещо, кой знае какво, просто... Не нещо някакво табу или нещо, просто нещо, което не беше окей за мен в тази ситуация. Би ли споделила каква е Не. Okay. Явка ти? Не, между другото не ми се случва някаква маска да ми откаже на желанията. Никога. Аз не съм имал много желания като цяло, ама да. Малкото пъти, в които съм бил по-така изкривен. По-изкривен. По-изкривен, вика. По-изкривен, да. И те са били еднакво изкривени с мен. И двама са били наляво или надясно. Добре. Приема се за отговор. Добре. Това беше всичко от първи епизод на Неудобен дебат. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, споделяйте, коментирайте и не забравяйте да последвате мен във всичките ми социални мрежи, които са долу, Явката и Преси. Благодаря ви, ще се видим във втория епизод, където ще си говорим за моногамията. Ще бъде доста интересно. До нови срещи. До нови срещи и чао! Чао! Чао!